а пълнени яйца. Рожденият ден или пикникът не могат да минат без това малко изкушение. Вечна класика, перфектни за всеки повод, било то неформално събиране или голяма вечеря. Но днес ще ги поглезим по-кралски. Представете си кремообразен жълтък, сочно рачево месо, сгушени в идеално сварен белтък. Истинска експлозия от вкусове. Празник за очите, нали? Тези обновени пълнени яйца със сигурност ще впечатлят гостите ви. Макар да звучат изискано, тези яйца, пълнени с раци, са изненадващо лесни за приготвяне. Не е нужно да сте професионален готвач, за да ги направите. Нека помпозното име не ви плаши. С няколко прости съставки и малко търпение и вие можете да се справите. Само с няколко лесни стъпки ще се превърнете в звездата на следващия си пикник или вечеря. Просто следвайте нашите инструкции и ще видите колко е просто. Готови ли сте да впечатлите гостите си? Тези яйца, пълнени с раци, със сигурност ще ги спечелят. Да започваме. Съберете съставките си и следвайте стъпките. Пригответе се да зарадвате приятелите и семейството си с тази лесна, но вкусна рецепта. Ще бъдат впечатлени от кулинарните ви умения. Ще ви молят за тайната на рецептата. Ще им я издадете ли? Специални партньорски предложения ви очакват в описанието. Разгледайте ги за отстъпки. Преди да започнем нашата кулинарна авантюра, нека съберем вкусните ни съставки. Всяка от тях е ключова за създаването на нашето съвършено ястие. Яйца. Ще ни трябват 12 големи яйца, звездите на нашата рецепта. Те ще ни дадат необходимата основа и богатство. Раче месо, 100 грама отцедено и почистено раче месо, което ще придаде на нашето ястие нотка лукс. Уверете се, че е хубаво и прясно за най-добър вкус. Майонеза, 120 мл, качествена майонеза, която ще свърже нашия пълнеж. Тя ще му придаде неустоима кремообразна текстура. Дижонска горчица. Една супена лъжица ще добави щипка пикантност и дълбочина на нашето ястие. Тази изискана горчица ще подчертае вкуса. Червен пипер не е само за декорация. Една чайна лъжичка червен пипер в пълнежа ще добави топлина и комплексност. Пиперът ще придаде красив цвят и фин вкус. Сол и черен пипер. На вкус, разбира се. Добавете по желание, за да балансирате вкусовете. Пресен лук, ситно нарязан, за аромат и красота. Лукът ще добави нотка свежест и красив зелен цвят. А за нашата свежа основа, хрупкави листа зелена салата, измити и подсушени. Те ще придадат хрупкава текстура и лека основа на нашето ястие. Сега, когато имаме всички наши кулинарни инструменти, нека преминем към забавната част – готвенето. Пригответе се да създадете вкусно ястие, което ще очарова вашите сетива и тези на вашите гости. Перфектно сварените яйца са основата на нашето ястие. Добре сварените яйца са ключови за всичко, от салати до сандвичи и дори основни ястия. Без напукани белтъци, без твърдо сварени жълтъци. Перфектно сварените яйца правят приготвянето по-приятно, а крайният резултат – по-красив. Ето тайната. Яйцата се пускат внимателно в тенджерата. Не ги претрупвайте, за да не се удрят едно в друго и да не се напукат. Залейте яйцата с студена вода около 2-3 см над тях. Студената вода осигурява равномерно варене и предотвратява напукването. Оставете водата да заври на среден огън. Постепенното загряване е ключово за перфектно сварени яйца. Щом водата заври, веднага изключете котлона. Това предотвратява преваряването на яйцата и не им позволява да станат гумени. Покрийте тенджерата и оставете яйцата да престоят в горещата вода 2 на 10 минути. Този нежен метод гарантира равномерно сваряване. Това гарантира кремообразен жълтък и лесно белене. Жълтъкът трябва да е мек, а не твърд. След 2 на 10 минути отседете горещата вода и веднага залейте яйцата с студена вода. Това спира процеса на готвене. Време е за белене. Студената вода помага на яйцата да се свият леко, което улеснява беленето. Почукайте леко яйцата по плота, за да се напукат. Внимателно ги търкаляйте между дланите си, за да се отлепи черупката. Черупката ще се отлепи лесно под струя студена вода. И ето ги, перфектно сварени, лесно обелени яйца, готови за трансформация. Използвайте ги в любимите си рецепти или им се насладете самостоятелно. А сега, главната атракция – пълнежът с раци. Става дума за създаване на експлозия от вкусове, съчетавайки прости съставки. Внимателно разрежете сварените яйца по дължина. Жълтъците се поставят в купа със среден размер. В купата добавете почистеното раче месо, майонезата, дижонската горчица и червения пипер.
Намачкайте всичко заедно с вилица, докато се получи гладка и кремообразна смес. Овкусете с сол и черен пипер на вкус. Не забравяйте, дегустацията е ключова. Само аромата ще ви отвори апетит. Безопасността е на първо място. Работете с морски дарове внимателно. Когато става въпрос за морски дарове, свежестта е от ключово значение. Винаги купувайте раче месо от доверен доставчик. Уверете се, че има свеж и чист аромат и избягвайте парчета, които са с променен цвят или са кашести. Не забравяйте, безопасността е на първо място. Измийте старателно ръцете си и всички прибори с гореща вода и сапун, след като сте работили с сурови морски дарове. Това помага за предотвратяване на кръстосано замърсяване и гарантира вкусно и безопасно изживяване при хранене. Сега, след като се погрижихме за безопасността, нека преминем към забавната част – пълненето на нашите яйца. Изкуството на презентацията – използвайте сладкарски пош за елегантен завършек. Напълно приемливо е да напълните белтъците с лъжица. Но за допълнителна нотка елегантност, нека опитаме с сладкарски пош. Напълнете поша с пълнежа от раци, като поставите звездовиден накрайник. Внимателно шприцовайте пълнежа във всяка половинка белтък, създавайки красиви форми. Нямате сладкарски пош? Няма проблем. Просто напълнете торбичка с зип за копчаване с пълнежа. Отрежете единия ъгъл и я използвайте като сладкарски пош. Виждате ли? Елегантност без усилия. Излезте извън рамките на раците. Експериментирайте с вариации с скариди и сьомга. Не се страхувайте да бъдете креативни с пълнежа. Скаридите и сьомгата са отлични алтернативи на раците. За вариант с скаридите кажете на ситно сварена и ги добавете места с жълтъците. Добавянето на сок ще придаде освежена нотка. Сьомга на купчета и с крема сирене, копър, перси придава и зрих. Възможно безкрайни вкусове, съвети за постигане между вкус и текстура. Забравяйте, тази рецепта се крие гъвкавост. Пробвайте да адаптирате към вашия вкус. Обичате го по-пикантно. Добавете още чайна лъжичка дижон. Искате ли вина? Щипка пипер ще свърши. За допълнителна текстура, помислете на малко ситно нарязана или червена пълнежа. Ключово създадете хармоничен от вкусове, те танцуват на език от нашата кухня във ваша рецепта, която ще и е рецептата за пълна с раци. Виждат толкова добре, вкусни. С грижа и внимание към детето и вие можете да създадете този кулинарен шедьовър. Затова съберете с сложете през и нека готвим. Добър апетит! Споделете кулинарни шедьоври. Ще се радваме да чуем мнение. Покажете приключения с пълне. Споделете мнения и всички забавни вариации, които имате. Така социалните мрежи, търпение кулинарни шедьоври. До тогава, приятно готвене! Благодарим ви, че гледахте нашата луксозна версия на пълнени яйца. Ако видеото ви е харесало, дайте му палец нагоре и се абонирайте за нашия канал за още вкусни рецепти. Споделете това видео и с вашите приятели и семейство. Кликнете на интерактивните бутони на екрана, за да се абонирате и споделите видеото веднага.